Минималната работна заплата скача от 1 януари на 460 лева, но за последно до 2019 не се предвижда ново увеличение на минималното възнаграждение. Това пише в средносрочната бюджетна прогноза на Министерството на финансите. За Димитрия, която е помощник-възпитател в детска градина, увеличаването на минималното възнаграждение до година означава платена сметка за ток. Но замразяването на минималната заплата, която получава, е неприемливо. Тя и без това сега като малка, и ако ги замразят, да не ги увеличават поне с малко, какво ще правим? Като се дигат цени, като на магазина отидеш и всичко се скочило с 50, с левче някъде. Синдикатите са категорични. Ще настояват за ръст на минималните възнаграждения всяка година с поне 10-15 на 100. Минималната заплата винаги има стласкащ ефект на останалите доходи. Тоест, когато тя върви нагоре, очевидно и другите, които са близки до нея, по разбираеми причини, отлепят нагоре дори и без кой знае какъв натиск. Според работодателските организации обаче, именно това увеличаване на всички доходи притиска част от бизнеса, защото отделянето на повече пари за фонд работна заплата води до сътресения. Това означава, че трябва да се съкрати някой от работниците. В другия по-лекия случай просто не се назначават нови работници. Според работодателите, ако в бъдеще има вдигане на минималната заплата, то трябва да е съобразено с производителността на труда, линията на бедност, средната работна заплата, заетостта и ръста на икономиката. Бизнесът не изключва, въпреки замразяването на минималното възнаграждение, и през следващите години да има увеличение на най-ниските доходи във фирми с повече поръчки и повече приходи. За BTV новините, Румяна Стоилкова.